Шкода Суперб 2014 година, 2000 кубика TDI, 140 конски сили. Автомобилът е закупен от България и е с абсолютно пълна сервизна история от началото до този момент. Регистриран преди 8000 км, последно сменение предни дискове с накладки. Пръскалки на фаровите, джанти с гуми 205, 55-16, зимни с около 4 мм и половина грайфер. Има рейлинги на тавана, има штори на задните врати. Има забележка, която е тук на задния калник, която е една дръскотина. Видимо в добро техническо състояние, мотор, скорости, ходова част. Ето и от тази страна. Разгледаме отвътре. Има прибиране на огледалата, подгрев, 4 стъкла. Ето и шофьорската седалка в добро състояние. Това, което направихме, беше да освежим само и единствено боята на волана. 253 810 км, 4x4, ESP, автоматично гаснене, има подгрев на предните седалки, има мултимедия, таван в добро състояние, без следи от каквито и да е увисвания. Ето ги и шторите отзад работят. Тук има запалка отзад с часовник и външна температура, пепелник. Отзад също в добро състояние. Има гумено киче, което е. Тук също има гума, крик, ключ. Ето и заводката лепенка, което е с данните на автомобила. Ето и отдолу DPF и катализатор, има заден парктроник. Ето и от тази страна. Тук штората също е налична. Има два броя ключове, един, който е на автомобила, втори ключ, книжка с ръководство за обслужване, фактурите, които са първоначално били в Шкода, и 15-та година Шкода, 17-та на 54, 18-та, 19-та на 94, 115 000, 128, 139, смяна на масло Кастрол, 155, 21 година, 22 масло, също 22, 184, 23 на 200, 215 също 23, така на 232 000 тази година, март месец, с сменени ангренажен комплект, водна помпа плюс масло и филтри. И последно на 245 000 масло с филтри плюс предни дискове и накладки. Така че автомобилът е с абсолютно пълна сервизна история. Ако искате да разберете през какви процедури минават всички наши автомобили, за да достигнат много по-добро състояние за нашите клиенти, заповядайте и последвайте нашата страница.